Разбира се. Русата хубавица, която видяхте, е Анна Шумилова, личната треньорка на Кондакова. И сега внимавайте, една нова украинска надежда. Виктория Мазур. Силвия 27,900. Най-висока оценка на обръч до момента. Чакаме резултата на Кондакова. Професионални балерини биха завидяли на нейната линия. Да, много красива. Тя е като перце, много елегантна. За съжаление, тази грешка в началото ще изведе от така призвите места, защото беше доста голяма. Но още е млада. Начинът, по който пипа уреда, се забелязва, че... Опит и трябва. Да, тя време. Просто и трябва време. Но красива. При всички положения на слада.